Това са LED кружки DXB от bestauto.bg. Ползвайте промокода на Бате Ръчи. Кой леда? И само да ви кажа, онова, което го виждате е там, сивото. Аз го виждам сравнително добре осветено. Ми е някъде на около 120-30 метра. Оборудвана с ултра ярки LED чипове, 3 по 77 MIL LED чипове, което гарантира при 100 вата много ярка светлина. Някъде около 300% по-ярка светлина от халогенните кружки. Преди да започнем да ги монтираме, само да вметна, че тази седмица DXB LED системата е на промоция в Best Auto и се заслужават определено. Другото съществено за тях е, че са CAN Bus Ready, което ще означава, че може да ги монтирате на абсолютно всеки един автомобил, независимо от неговия модул за управление на светлините. Когато едни кружки имат CAN Bus, това означава, че 99% от случаите няма да ви набива никаква грешка по таблото за изгоряла кружка, да ви примигват или да има някакъв проблем с тоците. Ето ги дългите. Просто думи нямам. Уникално изпълнение. Определено се заслужават всяка една стотинка. Вече сме на околовръстното. Ето ги дългите. Но те не са ми необходими, да кажем. Вижда се прекрасно се отсича пътя. DXB имат абсолютно цялата гама от автомобилни кружки, т.е. покриват абсолютно всеки един модел. Това са хаш единички за моделчици с CAN Bus, с всичко необходимо. Сега ще ви покажа как се монтира вътре в самия фар. Трябва да изкараме първо адаптера. Това нещо. След което това нещо го слагаме тук и го заключваме посредством тази скобичка. Гледайте да я сложите абсолютно този начин, т.е. двата леда да бъдат в хоризонтално положение, да светят на 180 градуса, т.е. наляво и надясно. Кружката да си пада по вертикала, да си върви надолу. Монтирането става само с бутане навътре. Ползвайте промокода на Бате Ръчи.